беше променен. По отношение на транспорта, тъй като той беше глобален, основната система на транспорт беше тази. Беше планирано и хеликоптера от Варна, така че само на безвинна зарядка в София да продължи за Охрид с връщане пак днес. Но по време на полета от отряд 28 на Кросито предложиха друг вариант, полковник, който е пътувал, той да бъде подготвен и с него президент. И излитането и още комуникации с македонската страна, които имаше правилно програмата колкото там. Въобще не става въпрос за графика на Ту-154 и да го дадат по начин и нещо друго. Когато ние се стигнете пътите на някакво работено, това е въпрос, който ние можем да ръководим. Македонските власти вероятно имат някакви процедури, които приключват, когато пристигнете, така че тук някакви динамики ще се прави 45 минути или 90 или не знам колко не са ги допускали. Просто